крайна сметка избрахме тази доста специална дума, лиминал, която ми се стори изключително подходяща за състоянието, в което се намираме и мисля, че провокирахме доста размисли в други хора и всеки може би по различен начин, но най-важното, което на нас ни се искаше да изследваме в разговорите всяка сутрин в CreativeMornings, беше това състояние, в което да, вече нищо не съществува от познатото, но всичко е възможно. И това предизвикателство беше не по-малко и за илюстриране, защото действително не е толкова буквална думата, както много от другите теми, през които бяхме минали. И Creative Mornings ни помолиха да предложим български млади илюстратори, художници, дизайнери, които бихме предложили ние за илюстрация на темата. Ние изпратихме немалък списък от хора, защото имаме много толкова приятели, които сте виждали на нашите закуски. И те си избраха, мисля, че не с много голямо колебание, Севда, която направи тази прекрасна илюстрация по темата Лиминал и ни се стори най-естествено да я поканим нея за наш гост-лектор, защото ни е много интересно да ни разкаже за себе си, за това, което тя прави и за тази провокация и какво всъщност, как нещата стигнаха до тази илюстрация и защо какви мисли ти минават и всичко, което искаш да ни разкажеш. И сега ти давам вече думата на теб. Заповядай. Пропуснах, че имам и твоя снимка, но сега вече... Вече ме виждате, така че може би... Но може би видите, че вече нямам бритон. Ох, извинявайте, малко ще ми е трудно сега с микрофона, но ще се справим. Здравейте, аз съм Севда Семер. Много мило ми стана от това, че след като получих тази покана да илюстрирам темата, след това получих и покана да говоря за нея, защото всъщност по този начин двата ми големи интереса, които са рисуването и думите, някак си пак успяха да се срещнат, както често се случва. А освен това ми е и доста приятно, че сме точно тук. Аз сега през прозореца виждам едни секвои. Това е едно от любимите ми дървета. На излизане може да минете, ако има достъп до тях. Те са много интересни, защото кората им е мека, което също е едно интересно гранично състояние. Когато започнах да мисля по тази тема, която вече беше всъщност в самото начало на септември, т.е. вече преди доста време, когато получих тази покана, първото нещо, което занесох в ателието си като някакво усещане и търсене, беше усещането за това, че всъщност е много трудно да бъдеш в гранично състояние или да бъдеш на прага. Преди няколко дни, когато казах на майка ми, че ще говоря за това, и тя каза: "А, да, прага, това нещо, в което се спъваш." Прага наистина може да е това усещане за да, и сега ще се спъна и просто ще влетя в следващото нещо. На мен обаче ми струва, че също така за нас е трудно да бъдем на прага. Понякога е много по-лесно да бъдеш навън, обаче да знаеш, че си навън. Или да бъдеш вътре, но да знаеш, че си вътре и да си сигурен и да ти е ясно къде си. Това състояние, в което си по средата, е много трудно за толериране. След това обаче, както много често става в работата ми, реших да се обърна и към собствената си история в момента и да почерпя малко и оттам. Защото, не знам, може би това е нещо, което се случва на всички, с което може би ще се свържете, това усещане, че когато тръгне една промяна и някакси като лавина тръгват и много други, в един момент се оказва, че всъщност се оглеждаш и трябва да... и всичко внезапно се променя. Аз в живота си и в работата си на художник в момента съм в един такъв праг. И да, това нещо е страшно и е трудно, обаче също така беше и вълнуващо, отворено, живо, интересно, любопитно. И някак си исках да сложа всички тези неща в илюстрацията. И тя така малко излезе
Разбира се, беше дълъг процес, но малко така се случи спонтанно и естествено след това може би очаквах и това, което искам да кажа днес, да се случи също толкова спонтанно и лесно, а пък след това се оказа, че май ми е доста по-трудно да разбера за какво искам да говоря с вас и какво искам да ви кажа. Защото всъщност, да, аз вероятно мога да говоря за това, че това гранично състояние в момента, в което се намираме като общество, е нещо, което е вълнуващо и е интересно и любопитно, обаче всъщност това ми се струва, честно казвам, малко безотговорно, защото ние сме в едно гранично състояние, което идва с много човешка болка и състоянието на пандемия, което ни извади от предишния начин на живот и промени всичко. Лесно е да си казваме, че сега е вълнуващо и че ни предстоят някакви страхотни нови неща, обаче истината е, че важно е някакси да си дадем сметка и че това е нещо, което идва с болката и с дискомфорта на това да бъдем в това състояние в момента. В самото начало на пандемията миналата година имах късмета да бъда поканена от една група германски куратори да участвам в една серия от срещи, които бяха с около 30 човека от цял свят, които бяха художници, куратори, критици и всякакви хора. И ние се срещахме в Zoom и всъщност това, което правихме, беше, че обсъждахме един текст на философа Бруно Латур за пандемията. Срещахме се и си говорихме и това също е нещо, което съм сигурна, че всички можете да се свържете с него, но когато си когато си професионалист в някаква област, няма много голямо значение. Разбира се, локалното има значение, но няма толкова голямо значение ти къде си и твоя колега къде работи, защото когато се срещнете, винаги имате нещо общо, за което да говорите. Така че не беше необичайно това, че ние веднага някакси успяхме да се свържем, въпреки че бяхме една много голяма група от наистина от цял свят, в различни часови зони, в съвсем различни състояния и ситуации. Но веднага намерихме неща, в които веднага намерихме общото ядро. Но това, което беше необичайно, беше, че този път нещата, които ни вълнуваха, всъщност бяха неща, които вълнуват и всички останали. Всъщност това беше един разговор, който някакси ни свърза и с целия останал свят. От този разговор, който продължи няколко месеца, ние се срещахме веднъж на няколко седмици. Си взех няколко неща. Първото беше всъщност колко е чудесно да прочетеш текст и внезапно да отвориш имейла, да напишеш имейл до 30-40 човека, да ги поканиш и просто да започнете да обсъждате този текст. Така че от тогава си мисля се, че трябва да направя нещо такова. Или, не знам, ако някой от вас иска да го организира, защото на мен ми е малко трудно с груповите имейли. Но всъщност две други неща, които ми се сториха много смислени и съществени за мен. Първото беше, че нямаше продукт, нямаше проект. Ние просто срещахме да говорим за един текст и всъщност това беше... Влагахме време и енергия и това бяха съвсем реални неща. Обаче нямаше нещо, което след това да си сложим в биографиите. Всъщност това ми се стори доста ценно. Но другото нещо беше всъщност силата на разговора и на това да бъдем заедно в разговор и в диалог. Един друг философ, Слава Жижек, пък казва, че след до голяма степен неуспешните революции от миналия век, сега сме в едно състояние, в което всъщност не е време за революция. И много други хора са говорили по тази тема за това, че революцията е нещо, което става мигновено, а той казва, сега не е момента за революция, сега е момента всъщност да спрем и да помислим. И това е нещо, което отнема време и усилие. Да бъдеш на прага наистина е добър момент да спреш и да помислиш. Да, това е като това състояние, в което ти е некомфортно и някак си веднага искаш да избягаш оттам и веднага искаш да намериш следващото. Но някак си струва ми се важно да успяваме да,
да останем в него. И всъщност по този начин да намерим следващите стъпки, те да не бъдат прибързани, да го няма това спъване в прага, ами всъщност да бъде истинско влизане нататък. И знайки, че влизам нататък, давайки си сметка и с съзнание за това нещо. Та може би заради всички тези неща ми беше толкова трудно да реша за какво искам да говоря днес. Защото наистина е... Няма лесни решения, няма отговори, няма някаква формула. И първоначално си помислих, че може би мога да говоря за собствените си проекти, които по един или друг начин са в това гранично състояние или по някакъв начин са на прага. Мога да говоря, например, за визуалните си дневници, които правя от няколко години. При мен нещата много често са на много големи серии или отнемат много дълго време да се с някакво такова всекидневно натрупване, да в крайна сметка да се появи нещо. Или понякога не, между другото, сега имам чувство, че е момента да призная, че един проект, който правя вече от няколко години, май няма да се случи и това е малко трудно за 4 години. Да мога да говоря за визуалните си дневници, които търсят формата между изповед и нещо, което наистина е лично, и рисунка, и нещо, което може да бъде публично, което може да бъде видяно публично, без да е воайорско, а всъщност да е просто интимно. Визуалните ми дневници обикновено са за мен е много важно и винаги настоявам на това, че трябва да могат да се докосват и човека да може да си сложи, разбира се, белите ръкавици и всичко останало, но да седне и просто да може да бъде с тях известно време. Или мога да говоря, например, за серията си фигури, която е една серия от големи абстрактни рисунки върху текстил и пред всяка една от тях има пейка. И когато седнеш на пейката, това с пейката е важно, защото имаше една такава шега, че любимите картини в музея са тези, пред които има пейка. Защото можеш да седнеш и да си починеш малко, но когато седнеш на пейката, всъщност виждаш чифт слушалки. И в слушалките тече един аудиозапис около 10-15 минутен, който е, аз наричам аудио заглавието на картината. И там въпросът ми беше какво се случва, когато ти си между визуалното, това, което виждаш и това, което чуваш. И всъщност възможно ли е двете неща някак си да се смесят. И въобще до каква степен си даваш сметка за това как си... как някак си винаги си между сетивата и как те се влияят едно от друго. Или пък мога да говоря за това как като един гей човек, който слага това нещо в работата си, който използва биографичното в работата си, също много често съм между нещата, защото това е една идентичност, която понякога може да изглежда или е на прага. Обаче след това си казах, че всъщност може би ми е малко по-интересно да говоря за собствените си преживявания на прага и за собствените си преживявания с някакви гранични неща в много различни области и смисли. Елена Ферранте публикува книгата The Beach at Night, която е една много симпатична детска книга. Всяка страница е илюстрирана. Преди няколко години и историята е за една кукла, която е загубена на плажа. Всъщност едно малко момиченце. Историята е разказана от първо лице, което вече още от първите изречения започва и става малко зловещо, защото тази кукла говори и някак си малко странно говори. Историята е за едно момиче, момиченцето, на което е куклата, на което му подаряват котка и момичето, разбира се, започва да се занимава повече с котката, отколкото с куклата и забравя куклата на плажа. И пада мрак и куклата започва малко да се страхува и след това идва един много страшен човек с такива големи мустаци, който я взима и ти тогава започваш да си казваш, ами окей, ето сега е момента, в който целият този дискомфорт ще се обърне и ще ми стане ясно, нали, защо това е детска книжка. Обаче всъщност това, което става е, че се оказва, че страшният човек с мустаците има една кука, с която той е закачен на тънката си собствена слунка и в този момент започваш да си казваш добре.
И всъщност неговата цел е да извади от куклата думите, които момиченцето я е научило, да ги извади от устата и за да ги продаде следващия ден на пазара. Когато излиза тази детска книга, която не знам дали препоръчвам да купите на децата си, въпреки че много я обичам, мисля, че в New York Times излиза една статия, в която автора казва: добре, разбирам, че за читателите в щатите това може да е малко скандално и на ръба на приемането, обаче всъщност трябва да разберете, че в Европа има такава традиция на такива детски приказки, които са малко по-страшни, в които има някакъв вид аморфна сексуалност, насилие, един куп неща, които може би ние не смятаме, че бихме включили в детска книжка. Споменавам тази книга, защото аз съм я чела няколко пъти от тогава, даже сега си я сложи в якато и си я четох в таксито на идване. Да, давам си сметка и тя е на ръба и на моето собствено приемане, честно казано, доста ме предизвиква. Обаче едновременно с това някакси ме успокоява и ми помага да си спомня някакви неща, защото истината е, че да, лесно е да се говори за детските приказки от гледна точка на това, че децата са едни много щастливи същества в един приказен свят и е много хубаво да си дете и кой не би искал да се върне там, обаче аз примерно сънувах много кошмари, когато бях малка и си спомням колко беше страшно всъщност да си дете. И тази книга по някакъв начин показва и това и говори и за това. Преди няколко години пък, когато преди 6 години, когато или около 6, когато работих в списание с моята главна редакторка тогава, отидохме до Пловдив до фестивал One Design Week, за който щях да пиша, и участвахме в една работа на Вито Валентинов, която се казва Баланс. Сега Вито ми е приятел и със сигурност би ми било много трудно да говоря обективно за неговата работа, обаче да, хубавото е, че искам да говоря съвсем субективно за това. Работата му представлява една свръхчувствителна везна. От двете страни сядат двама човека и с натиска на ръцете си всъщност трябва да постигнат съвършен баланс от двете части на везната, което означава да постигнат абсолютно еднакъв натиск. Има един показател, който показва дали натиска е еднакъв. И отнема известно време като някакъв танц. И ние сядаме на тази везна и аз всъщност наскоро си четох дневника от този период и бях забравила тази част от историята, но истината е, че тогава ми беше станало малко трудно да съм на работното си място. Защото бях започнала да с главната ми редакторка имахме една връзка, която мога да опиша като менторска, въпреки че не беше директно това, доколкото не е имало много моменти, в които тя е сядала и директно ми е обяснявала как седят нещата. Но имаше много моменти, в които наблюдавах принципите, които тя спазва и всъщност как те информират работата ѝ. И от това учих наистина много. Обаче в този момент явно съм започнала да се бунтувам малко и да си казвам: ми добре, обаче къде е моята част, къде е моя глас и в крайна сметка аз какво съм, някаква брънка във веригата. И сядаме ние от двете страни на тази везна, за да участваме в работата на Вито. И аз тогава си казаха: ми всъщност това ще бъде един символ на целите ни отношения с нея. И направих това, което винаги или обичайно правех, което беше, че я последвах. И ние постигнахме баланс почти моментално. Вито каза, че сме шампиони и ние много се зарадвахме, за едно нещо сме спечелили. Излязохме и аз тогава си казах, и това си го спомням вече много ясно, и си казаха: ми да, за баланса всъщност са нужни двама. И всъщност има ценности и в двете. И така е нещото, което се ражда. И нещото, което се случва и е смислено. Моментът е граничен и за много групи малцинства. И това е една друга тема, която е по някакъв начин експлозивна в момента. На мен ми харесва си мисля, че някой ден децата ми ще ми казват: а да, ти когато си живяла и еди какво си, нещо, което за тях е абсолютно космическо, защото вече не е така. Надявам се, че сме на... и вярвам, че сме на прага на повече приемане и на истинска промяна.
Тази година в, в Копенхаген видях изложба на Артур Чейфа, който е американски художник. Впрочем, много интересна, много интересна история. Се занимава с изкуство, след това с кинематография, прави, например, някакви неща като клипове на Соланж. И на изкуството му е това, което наистина е страшно интересно при него, защото той работи с нещо, което нарича намерени кадри. Тоест, ако можете да си представите други художници, които работят с намерени обекти, художника излиза на разходка, и вижда тук нещо, което му харесва, или отива някъде и вижда някакъв предмет, който решава, че ще му свърши работа. Пък той, вероятно, по някакъв подобен начин си пуска телевизора и започва да гледа репортажи, или отива в YouTube и вижда някакви туториали на хора, които казват как да си направиш грима или нещо друго. И след това събира тези кадри, тези намерени кадри, и прави едни наративи. А основната му тема е за това какво е да си афроамериканец в момента в Щатите. И това, разбира се, е тема, която мисля, че по един или друг начин е в главите на много от нас. И разбира се, темата за полицейското насилие и всички тези неща, но това, което беше много впечатляващо за мен в изложбата, беше всъщност от една страна времето отново, защото ти влизаш в тази изложба, отнема часове да се разгледа и просто си обграден от всякъде от това. Но основното нещо беше всъщност това, че да, са всички тези кадри на насилие и на страх, който ти усещаш много реално. Страхът от една идентичност, която те поставя в опасност, и всъщност е идентичност, която не можеш да скриеш, защото е цвета на кожата ти. И това беше нещо, което силно присъстваше. Но то беше съчетано с нещо, за което може би не бях толкова подготвена, което беше чистата радост на това да си жив. Благодарността за собствената идентичност всъщност, и желанието за живот, което е нещо, което мисля, че наистина много докосва. И така някак си ти за няколко часа успяваш да си в тези две неща едновременно, и усещането е ужасно странно. Сякаш тук, що си научил какво означава да си жив, и в следващия момент това е нещо, което всъщност осъзнаваш, че можеш да загубиш. Този тип преживявания са като някакво училище, или като, може би не като училище, а по-скоро като някакъв фитнес, в който отиваш да тренираш мускули. Мускула на търпимостта да оставаш в нетърпимото. Започнах оттам колко е трудно да си в граничното състояние. Но това е нещо, което струва ми се важно да се научим да изтърпяваме и да оставаме в него. И затова исках да говоря за изкуството, но чуждото изкуство, защото за мен това е спасително. И това е нещото, което ми помага, което ме учи, и което, да, отивам в галерията или в музея с абсолютно отворено съзнание, не очаквам да ми се случи нещо такова, и след това то просто идва и някак си. Но въпросът е, че трябва да отидеш. И не само, разбира се, аз започнах от книгата, това е нещо, което може да се случи навсякъде, или пък може да се случи по време на разходка, или да знам като докоснеш са квоите на изкота, сериозно, много са интересни. Но да, за мен това е спасително, и вярвам, че е важно. Вярвам, че е важно в момента да ги имаме тези по-тихите преживявания и по-замислените, и по-обърнатите навътре, което, за да можем след това да обърнем и навън. И един от начините да ги обръщаме навън, които ми се струват най-смислени, както казах вече, е разговора. Така че ви благодаря.